Аз сама взима решението къде да бъде. Дали ще живее при теб, дали ще живее при мен. Значи тук аз мисля, че то е ясно. Да. То с тия купони, с толкова много гаджета, то купони? запази Айде, това моля ти се. състояние. Виж какво. Запази това ли да състояние. Не, сега, в момента, моля те. Ти да мълчиш, кубичеш. Моля. Какво да мълча? Да мълчиш, жена да спи с мъже и с жени, не мога ми дава къл на мене. Какво Стига, спрете. О, тая ги залепка всичките. Не сега в момента, ще говорим друг път. Истеричко. Разбираш ли, няма какво да стресирам. Само да помоля никой да не ми влиза в стаята, защото може да ударя някъде. На целия момент. Как влиза и на целия момент, докато те е квача. Та установка сега ще отглеждате дете си рушканиш такова. за това говорим, а? В една установка си гледате. Така установка се гледат деца най-добре. Принците по бойниците. Като ми с мен,